Добър ден и добре дошли, скъпи гости, мили деца. С една дума, приятели. Днес ви представяме премиерата на танцов състав Дунавска шевица, заключително събитие по програма Социално ангажирани изкуства 2022 година, финансирана от Национален фонд култура, проект Шанс за децата на Дунавци. Официални гости на нашето събитие са госпожа Ралица Славчева, ръководител проект, господин Ивайло Живков, експерт в Рекиц, и господин Димчо Скорчев, кмет-председател на читалището Женец. Давам думата на господин Скорчев за кратко приветствие. Уважаеми гости от Рекиц, уважаеми гости от Дружба, уважаеми съграждани, мили деца, удоволствие за мен е, че днес дойде и нашия ред да представиме по проект това, което сме сътворили и разбира се да представиме и носиите, които получихме като не дарение, от проекта, който благодарение на Рекиц получихме този проект и не само ние, село Дружба и още много в община Видин читалища. Мисля да не влизаме в подробности, а да видите какво са сътворили децата. И всъщност исках само малко предистория с село Дружба. В последната година просто се залюбихме така, като колеги, като изпълнители и те ни каниха няколко пъти при нас. Просто не можехме да пропуснем тази възможност и ние да ги поканиме. Те са наши приятели и занапред смятам, че ще продължим нашето приятелство да си гостуваме със съставите, разбира се. Малко повече от историята ще разкажем с това, което представиме пред вас, а именно песните и танците, които сме подготвили по повод програмата, която Рекиц ни е представила. Надявам се това да не е последното от Рекиц, те да продължат с нас и тази година, следващата, разбира се, отново да участваме в програма, с която да закупиме носии на певиците, защото те, за съжаление, са различни, не са с еднакви носии, но се надявам следващата година да бъдат обзаведени и те. Благодариме, а сега продължаваме да кажем. Днес сме тук, за да уважим труда на колегите и децата, които цяла година представяха град Дунавци достойно с изявите си. Моля за вашите аплодисменти за прекрасните момичета и момчета от Дунавска шевица и техният ментор Светломир Петров.
да си поема дъх тези любовчета, ви представям едни дами, заредени с много ентузиазъм и добро настроение, което се умява да приведат и на публиката. Те са си група Росен Зарът и менторът по музика по проекта Иван Рангелов. Hasta